Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Криеница. Днес отново ще гледате класическата криеница, а следващият път тази, която ще кача, ще бъде когато съм мишка. Ако искате да кача следващият възможно най-скоро, отидете и щупете лайк бутона, като ако минем 5000 лайка, ще го качим още следващата седмица. Също така, ако сте нов, може да се абонирате за канала ми, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам. И най-важното нещо за днес, ще бъдем наживо в стрим канала, някъде около 20.00 и ще играем GTA 5 Roleplay с Лоренцо. Така че ще ви очаквам, линкче към него долу в описанието, а сега ви пожелавам приятно гледане. Посочвам ти колата. Посочвай друго, посочвай. Гледаш ли? Точно най-гадната кола, която не ти трябва да бъде спечелена. Омага, даде ми колата! Айде! Ти е честит голфу! Аз ще бъда доволен на едни 50 хиляди. Или мистери! Мистери, реално може да е мистери всяка една кола. Така и ще получа 7500 арпи. Окей. Добри новини. Какви? Нямал съм голфа. Е, какво като пак ти е безполезен? Мога тунинговам, ако нямам какво да тунинговам, защото съм беден, ако че няма да плащам за кола. Тунинг предизвикателство с голф. Ама ти нагъл ли си, бе? Аз да нямам безкрайно място. Когато 21 век ми кажеш, че нямаш памет на компютъра. Седна не можеш да изтръж видеото веднага след това. Брат, сега трябва да ме занимаваш да гледам кои видеа да... Такувам, майната ти, защото ти го дадам. Той качвайки веднъж на светлинна година. Мойк малко, бе. Е, това е добро прилича на NPC. The Bodyguard. Нека го купим. Добре, Василе. Джапанка такава. От мен да минеш и ти го заснимам. И от моята една точка. Ще ми го заснемеш, не ще ми го заснимаш. А казах, просто сядах докато го казах и ми се притисна устата и не можа да го... горе правилно звука. Добре. Така, чакам само монстъра да влезе, аз съм готов. 3 hours later. Готови ли сте? Не. А, готови сме. Добре. Пускам записа, айде. 3, 2, 1, старт! А, защо само аз да снимам, дай на колко се също да снима. Аз снимам, ако искате мога го прата. О, да. Ето, тъмън. Тъмън. Лошото е, че... не съм с много добра кола. Те успяха да открият добри, за разлика от мен. Това ще съм съм бас, че той кара някаква стара... NPC-то ме удари. Той е в голф. Сериозно ли? Близо е до голф. Познам и колата обаче. Шегуваш ли се? Къде го намериме? Ай, той говори! Това не е той! What? Как фикваш? Ох, монстъре! Ох, монстъре, ти си... Как не е той, бе, брат? Какво правиш тук, бе, от къде се спална? Фокса, пое демидж, поемай го. О, тоя мотор сме нерви. Искаш да го поема целя? Ау, Волтик! Фокс, не поемай нищо, молят. Чай да те намърля, че са пак замучиш като... Готини коли около мен, обаче няма да предприемам действия към вземане на спортна кола. Преди... 6-7 минута, не знам. Въпреки, че мога. Ох. Как е спрял тоя, бе? Боже... Василе, ти с кой герой влезе? А, не знам, да си гледал. Може и де жена, не знам. Не, мъж беше, мъж беше. Дали? Прилича ли на рус полицай? Защо бе стреля? Какво му стана на това NPC? Моля! Какво се случва? Гангстерите са полудяли. Ненормалници, айде! Влака ще дойде. А, тук да. Има отворена писта. Колкото по-грозен, толкова по-голям шанс да е въсето. Буквално. Така. Защо всички са чернокожи? Боже, е, какъв трафик! Гангстерски квартал, ама. Какъв не, трафик! Нещо против ли? Да. Кажи ми, да знам. Я би битни, ако си ти въсе. Васе би битни, ако си ти. Васето някъде се е скрил в мишката, казвам ти. Василе? Къде? Къде?
Ма това не е той! Къде бе? Ма това не е той! Е, той е, той е, той е, на влак, който отива. Чакай, той ли е? Не, това не е той, той се смени вътрешните! Къде ще бъде тази сега? Аз не мога да повярвам! Монстър е! Това Васил трябва да бъде, мали! Тролиш! Помни се, като покатери на главата! А, чай, къв този жълтата кола, бе! Ехо! Мале, тук не мога да повярвам, какво става? Той какво се случва? Адекватници. Къде са тия? Ако знаете при мен какво се случи, вие ще припаднете просто. А, няко... само къде е бил? Къде са на боска бил всички коли? Да, бил е там. Ах, малко се издарох. Ехе, много добре караш, монстра. Отличие. Тук ще мина на червено. Отличие ти давам. Аз нарочно го бързам. За да се придвижа малко по-напред, ето така. Не виеше, че нарочно го изтреска подзаде, за да видя как ще реагира. Е, това е Васето. Там има някой. Монстъра. Тук ще завия наляво. На червено. Или е паркирал? Не, не. Добре. Получи се плана. Получи се. Идеално. Обаче този патрон отзад направо. Така ме издава. Ай, какъв шанс е черен? Никакъв. А? Няма такъв герой. Имам пари да си пребояди съм героя. Нямаш. Не работи така игра. 100 хиляди е. Не струва 100 хиляди. 100 хиляди е. Обещавам ти, обещавам, че не го е направил. Да. Обещаваш ми. Добре. Малко спокойствие. А, някой ме подмина. Или не? Не, той е женски герой 100%. А, ей, там има някой на паркинга. Окей, се крие, той вече 5 минути е жив. Буквално женски герой е говедото. Сега ще търсна жена. Не, това е някаква... Айде бе, светофар! What? Те така най-лесно ме намират. За първи път, между другото, толкова време му отнема да ме намерят. Остава, бе! Също то светофар не тръгва! Мама мия! Не е той. Хайде, бе, светофар! А, сети се да тръгне, най-после не мога да повярвам. А не, той, той също наби стопове. Абе... Изобщо някой от вас виждал ли го? Не! Еко... Някакъв ме стреля! Кой се е скрил в Миша дупка, аз ти казвам. Опаля, съжалявам за паузата, но забравих да ви спомена, че новото ми видео в Разбирам БГ вече е качено. Ето ви и кратък откъс от него, а цялото ще може да гледате в техният канал, като линк към него ще оставя долу в описанието. Тук оговорите и зад колисните нямат никакво желание да сложат край на този процес, защото приключи ли той, те трябва да си понесат последствията. За съжаление, тези хора и организации са толкова съставна част от системата, че спокойно можем да твърдим, че те са системата. И докато други държави имат мафия, тук мафията има държава. Василе? Да. Малко зокерчеве, брат. А, не, не, достатъчно пъти ви видях всички. Той е женски герой, гледайте го. За жени. Дали? Какво се случва? Да, защо са? Да, за 29-ти път. Ами, пробвай. Ами, може да съм и китаец, не знам. Я кажи, че китаец. Не бие стопове и той. Мале, обаче NPC-тата са направо потрес. Сърцето ми спира. Паци ли се? Да, едното NPC се е потрошило колата и си свалил. О, шет, не, това е Васил! Къде? Това не е Васето. Това нещо... А, да, това е... Това милото. Не, това не е... А, не, това е MPC, защото от прошлено да ма... Чай да изгасим стоповете. Брата, бе, видите, сериозни ли сте? Фокс, здравей. Ма, аз това спива. Уууу, още един волтик. Не, не, подпирай. Шеста минута вече. Подпирам ли ви казвам? Аз май само монстъра съм видял, останали да не съм гей. Оле, отива към гангстерския. Франклин, добре, махам се от тука. Взел ли си спорта, аз на спорта си ги подминавам. Ще ви кажа, ако взема спорта, знаете. Окей, значи не е спорт. Васил, не можеш да го няма. А, не! Не! Какво наблюдавам аз?
Какво стана, им писата пак е шапка. Е, чеши на здраве! Той дига със сините му къде спят. Някой избява кола. Не знам как изглежда женските герои в GTA, брат, не знам. Мале, мале, ма те си още си мислят, че съм жена. Не знам как изглеждат на плеерите им предвид. О, това сега ще ме види. Това сега ще ме види. По-добре. Ими по-нормални ги. Моля! Не говорят! Моля! А, той. Моля! Къде? Къде го намери? Да. Добре, той е със сивата кола е господ. Аз съм сигурен, че Васето е някъде в зоната. Аз ти казвам, то стои и ни гледа от някъде. Крил се наблюдавам ви! Васил никога няма да кара толкова добре като бот. Никога. Не, виж го, той е със сивата, бе! Сграда е отгоре. Бе, не е на сграда, бе. Еми, какво да кажа? Тя колата ми е със ухрен, те не могат да ме разпознаят. Той е малко ме се сна, мато това е жена. А, да не е на близи на станцията. Не знам, аз преди малко бях там, не имаш никога. А това е ван бил. Говоря на оранжевата, защото там му е спряна колата. О, тая е от другата страна бензиностанция. С кой мога сляза да си пафна една цигарка. Добре, аз виждам само черни. Той е, не е това той. Това ме соли. Отвора ми се катери по тавана и падна моториста. Четири гангстърски коли ме подгоних, аз не мога. Айде! Ти си най-големен против. Подминаме! Съжалявам за това, но взимам бат. Не! Взимам бат. Не. Да намерили от толкова време. Е, това какво значение има? Батото е твърде бързо. Да си намеря друга кола, па ако те видя проблем с твоето. Аха! Проблем за мен, ще видиш ти. Ще видя. Става идеално готино. Аз съм доволен. Так. Добре, ти чекин ли на видя? 8 минути. Сега. Ами, мисля, че видях абсолютно всички. Герой, който сме бутали. Значи монстъра съм виждал най-много пъти. Да, защото най-много шива всички. Та не ли, Васето? Аз наистина не мога да... Аз съм сигурен, че не съм го виждал директно. Така, добре да питам, кой беше с бяла кола? Аз. Еми... Кой беше с сива кола? Аз. Мъкни! Василе, защо си лимонено зелена кола? Не знам. Не, тук той се дигизирал като китаец. Къде бе? Къде? Изрут! Изрут! Газ! Газ! Къде го намери? Къде? Чакай малко е. Не той. Колата му обаче не пуска стопове, не знам какво става. Не е бъде спирачки. О, не! Аз не знам какво прави това. Не, аз не си сме изкапания герой, като почваме да играем. Ние няма как да знам какво търсим. Това не е той също и той да знае как да си бие спирачките. Каква е тази зелена кола, бе? Аз съм това. Смених си го чудо, да пришли. 9 минути вече! Абе, ако са по-добър. Мале, колко добро прикритие. Ей, това е турист. Има каска в кола, брат. Той. Не, извадиха ме. Няма как да имаш каска в кола. Кубирджия! Монстър, няма как да имаш каска в кола. Не. Васил е това. Ама не е той. Буквално три гангстерски коли нападнаха монстъра пред мене. Да, просто ме нападнаха, не знам защо. Браво, монстъре! Фокс, това ти ли си? Не. Ей, много добре направих като купих тази дреха. Дай да се движим долу. И косата ми е идеално крива. Да, колко умна идея. Не мога да повярвам. Вече превъртях квартала няколко пъти. Ще позволя да ви взема колата. 10 минути! Е, аз ще тренам за тебе, ако те оцеля, сори. Обаче съм се напрегнал. Не ме разкупете! Гангстери проклети! Да, как ме стрелят ни още? Оплаква се за гангстери, да обаче мене... И полиция ме подгони, брат! И тука, и тука! Те ме стрелят, полиция ме гони! И отстрани ме ожулиха! Проблема е, че NPC-тата са настроени, когато светне зелено директно на тръгват. Няма, забранете на Васил да ползва женски герой. Ама не, то акшли къде се скрил? Аз наистина... Играе с друг герой, не неговия. Не би трябвало да е. Ей! Ясно! Тъпчо! С моят герой съм си, не съм с женски, айде! Лек бонус! Не си. Въпросът е, че. Както и герой да, аз съм сигурен, че не съм виждал лицето. Аз горе долу ги разпознавам писата. Не сме го. Аз също ти познавам много добре. Чай ще. Който. Намерих го вече, това го намерих! Брат, къде си, не си съм света виждал веднъж! Да, бе, да! Франкли! Къде е, къде? Жива блиста! Айде! Не съм виждал, веднъж го ведо. Да, бе, да! Червената бензиностанция. Напротив! Виждал си ме! На коя бензиностанция? Кърбиното! Изяжте ме! Не, знам, че е на червената бензиностанция. Аз си много добре. Релсите на влака на трава ги минава.
Е, браво, това е той ли, бе? Ами аз къде съм? Казах, че си в блистър. Аз къде съм, твой блистър? Мръдни се, бе, бавняр! Ти се мръдни, бе, бавняр! Аз съм за тебе, как да се мръдна? Еми, твой проблем, влиза тук в малките улички, пред мене, продължава напред, взива хвала към мол. Синия мол, наляво поръчка. Здрасти, бе! Слизи го тя, питол, животното! Чакай, че ми, дай, дай! Е, да, много добре, много добре. Аааа, спука ми гумата! Е, сега ще му забия един ляв. Е, сега ще му забия един ляв. Забравяй десния, Фокс. Един ляв, без не искаш ли? Информация! Ами продължава напред към това хотелите. Добре. Продължаваме, ще излезем на бензиностанцията. Той, спря? О, чакай, чакай, чакай! Завъртявам го. Василе, шнай! Отели го веднъж, отели го! Отели го веднъж! Не мога! Пуци му главата, пуци го по главата! Отели го за малко на половин хилте. Гангстрите още, махнете се от мен. На половин хилте. Ранг... Гроустрит! Тъп, букук ме засече! Едва. Глъсна се, пуци не може да излезе. Добре. Само държат него. А! Имаме проблеми, двамата с Васил сме с пукани гуми, май. И аз съм с пукана гума. Аз не съм. А не, Васил е само с пукани, не съм аз. Не, аз съм с пукана. Давай, забил! Шибайте го, брат. Кой го дай отзад? Нека дърни кой. Аз, буст, буст! Василе, извън зоната отива. Не съм! Аре, бе! Значи ти върза. Браво, Фокс! Забил го тази животно! Къде си? Не! Ох! Не, бе, какво направихте? Искай да го преобърна. Да, пълен олево френси! О, нямам дума. Да, ще го фанем. Той е с пукани гуми, няма как да излезе. Улицата го спря! Ей! Къде, къде, направи ли пружина? Слизай, мой! Аааа! Моля! Айде! На моя екран не беше слязал! И така, може да си върнете видеото дори, но на моя екран господин монстъра се телепортна извън колата и просто ме ланшотна. Всичко стана буквално за секунди. Ще ми се и аз да бях слязал и да се попуцам, ама не очаквах толкова бързо да се случи. Все пак наистина доста време не успяха да ме намерят. Също така, ако начинът с камерите на всички ви харесва, ще го правим всеки път. Така че напишете долу в коментарите дали желаете и гледните точки на останалите да бъдат включвани. Разбира се, ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да счупите лайк бутона. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!